Здравейте, деца! Днес ще ви разкажа приказката за дяволчето Потънка. Готвачът вареше супа. Сипа сол, пипер, сложи и няколко глави лук. Неочаквано отдолу, от самото дъно, се вдигна кипящо мехурче. Пръзна се покрай лукчетата, сграбчи пиперец и солчица и излетя от тенжерата. Скочи на челото на готвача и го ухапа. Готвачът се разсърди и се плесна по челото. Мислеше, че комар го хапе. Даже извика ядосано: "Ах ти, комаре, дребни пакоснико, ще ти науча аз тебе как се хапе." А кипящото мехурче с пиперица и солчицата и с капчицата лучена супа се залява в сребрист смях и даже почерня. И му порасна опашчица, малка и рунтава. Показаха се и бодливи рокца. Писука мехурчето и се подсмивка: Да, аз съм дребен пакосник. Аз съм дяволчето Потънка. Бъди здрав, готвачо, не забравяй, Потънка. И излетя през прозорчето. Лети, свести, врещи, трещи, жужи, а комарите пулят очи и се чудят: откъде се появи такъв комар с рокца и с опашка? А Потънка отговаря: не съм комар, а дребен пакосник. Аз съм дяволчето Потънка, крал на гафовете, на неточните думи, на всички малки бъркоти и дребни неприятности. Подухна вятър и подхвана комарите. Понеси ги кой знае на къде, а те летяха и рогаеха: леле, какъв е този дявол Потънка, истински пакосник. И тогава тръгна по света Потънка. Едно момиченце излезе от къщи и нещо го цапрадоса по тила. Портиера беше подпрял метлата на вратата и беше отишъл някъде. Вратата скръцна и метлата тупна момичето отзад. Горко ми, проплака пострадалата и затърка удареното място. А дяволчето Потънка си киска: аз ти скроих този номер, аз съм дребен пакосник. Лети Потънка по-нататък. Настига един студент. 20 години живея, изненадва се студента. Такова чудо за пръв път виждам. Зоология уча, биология уча, а не съм чувал за комар с рунтава опашка и рокца. Смее се дяволчето: аз не съм комар, аз съм дяволчето Потънка, верен спътник на всички намусени и разсеяни, на всички невнимателни и лениви, значи малко и твой. Студента отвори чантата си, погледна, забравила най-важната си тетрадка, а малкият дявол се залива от смях. Да, студенте, моя работа е това. Чао, не забравяй, Потънка. Такива номера правеше на всеки, когато срещнеше. Едно момче си загуби парите за сладолет, един артист закъсня за репетиция. В автобуса на спретнатата Галя Василиева и се скъса чорапа. Потънка и край нейната спирка беше минал. Щеше да се ядоса Галя, но изведнъж се засмя. Това е дяволчето Потънка. Можеш ли се скри от него? Позасмей се и толкова си. Него само смеха го плаши. Само жизнерадостните хора го надвиват. До следващия път, деца.